Здравейте, аз съм Краси и работя тук в дома от около 2 години. И аз работя хем като управител, хем като медицинска сестра. 24/7 давам дежурства. Значи сутрин идвам, обикаляме всички потребители, питаме ги кой как е, как се чувства. Като медицинска сестра раздавам лекарствата сутрин, обяд, вечеря. А нощните дежурства? Нощните дежурства, значи идва нощната сестра, пак обикаля потребителите, раздаваме лекарствата вечер, на кой каквато терапия има. Обикаляме пак по стаите. Би ли описала отношението ти към възрастните и дали имаш приятелства с тях? По принцип да, с всички. Много ги обичам всички. Те също много ме обичат. Дори да не давам дежурства като медицинска сестра, когато дойда сутрин, всички идват при мен, организираме си празници. Можеш ли да разкажеш за любимите ти празници? Много празнувате рождени дни, но и други поводи. Извинявам се. Организираме, първо чуваме се с близките, как да бъде организиран празника. Става въпрос за рождените дни. Както близките предпочитат, поръчваме торти, почерпки, украсяваме за рождените дни. На някои от потребителите идват и близките на празника, а други не, защото са или в чужбина, или някъде другаде. Организираме също вечеринки, си правим вечер, когато съм нощна смяна. Пържим картофки, правим салати, редим ордьоври, пиваме си по малко биричка, кой каквото пожелае. Танцуваме, пеем. Какво е за теб най-важното за един възрастен? Вниманието. Те искат много внимание. Една блага дума сутрин, едно добро утро, здравей, как си. Това за тях е много нещо. Какво би казала на близките, които поверяват грижата за своите близки тук? Трябва да бъдат сигурни, че близките им са обгрижвани много добре и чувстват се като у дома си, че това е техния нов дом, не нов, но това е за тях дома. Тук сме като едно голямо семейство, всички заедно. А виждаш ли подобрения в възрастните, като дойдат тук от самото начало за следващите няколко месеца, докато живеят тук? Да, има подобрения. По принцип, много им е трудно те да свикнат от началото с мисълта, че са на такова място. Мислят, че техните близки са ги изоставили, но в последствие вече свикват с тази мисъл, свикват, че децата им нямат възможност да се грижат за тях. Просто са много заангажирани и свикват. И така, един финален въпрос, какво би пожелала на възрастните в дома? Много здраве най-напред и здравето е най-важно. Привет, Юлия. Дали може да се представиш? Може, разбира се. Юлия Пилева съм от град Симитли. Работя в този дом от 1 година и 3 месеца. Задачите ми включват сутрин пристигаме на работното място, започваме с обслужване по стаите, следва закуска, правим хигиената на несутрешната хигиена, следва закуската, след закуската който пожелае, му правиме кафе, пият кафенце, който иска навънка излиза, който иска в стаята се прибира. Стаите са перфектни за отдих.
с климатици, с всички условия, нали, можете и кафе да си пият и да си почиват. Имаме, нали, паник бутон, по всяко едно време могат да ни потърсят и ние се отзоваваме на момента. Това е до обяд. Денят продължава. Чистене на стаите, нали, в дома. Имаме си график за къпане. Къпеме. В 12 часа сваляме ги за обяд. Обядват. И след това ги качваме за почивка от 2 до 4. В 4 часа им сервираме следобедна закуска. През другото време ние си чистим, перем и така нашите задължения си правим. И това е. И след това продължава вечерта. Вечерата, да. В 6 часа ги сваляме за вечера, сменяваме се смените в 7, сервираме вечеря. Вечерно време, кой иска, нали, може да седне, правим им партита. Вечерно време, нали, който иска да стои и се чувства, че може да стои. Черпиме ги и така. Това е един горе-долу обичайен ден в дома. Да. Но дали може да ни разкажете, когато има специален повод, какви специални поводи празнувате? Ами, по принцип, рождените дни се честват на всички, без изключение. С торти, с украси, с обедното меню, нали, по-различно. Много така се радват, когато, нали, има такива поводи, рождените дни, и се стараеме да ги спазваме, да ги почитаме. Така, според вашите наблюдения, когато дойде един възрастен тук в дома и прекара известно време, месеци, година, понякога повече, подобрява ли се състоянието му според вашите наблюдения? Ами да. В началото са малко разочаровани, такива смисъл. Чувстват се като излишни се едно, че не са си в своята среда, но с течение на времето свикват, оправят се и се чувстват се добре. И не знам какво друго. Да, това е супер. Общуват ли помежду си? Така, има ли приятелство? Еми, да. Има. Събират се на групички, пият кафенце, на обед си комуникират, нали, докато чакат да им се сервира яденето. Общуват. Има приятелство Да. и контакти. Така, какво според вас е най-важното за възрастните хора? Ами най-важното за възрастните хора е да му се усмихнеш, да го попиташ как се чувства, дали е спал добре. И това им е достатъчно. Вниманието и една усмивка. Нищо повече. Добре, така, какво бихте казали на близките, които оставят своя близък възрастен тук в дома? Какво да кажа? Могат да разчитат на нас. Ние се грижиме 24/7. И се грижиме за тях и да са спокойни, че дните къде са в дома, че са на сигурно място, в сигурни ръце. Имате ли любим момент от деня си? Любим момент, какво да кажа? Има, като ги обслужиме, нахраним и ги сложиме по стаите и са спокойни. И ние сме спокойни и тогава вече седаме и ние да хапнем, да пием кафенце, да поприказваме с колежките и така. Бихте ли казали, че имате приятелства с възрастни? Ами да, имаме. Аз лично мога да кажа, че на мен са ми приятели всички. Въпреки, че малко съм така, гласа ми е по... Добре, благодаря ви. Може да завършим с това, така как виждате бъдещето в дома. Например, ето сега имаше нова придобивка, масажния стол.
Да, развива се добре дома. Има какво да се види, какво да... Има грижат се за дома. Всички нужни неща, къде нали, трябва да ги имаме, ги имаме.